Добро утро с новините в 7. Засилени мерки за сигурност са предвидени за днешния протест в центъра на София. Мотото на организаторите е Велико народно въстание 2. От СДВР заявиха, че ще има повече пропускателни пунктове. Тихомир Игнатов включваме, за да ни покаже в момента ситуацията в центъра на столицата. Добро утро! Добро утро! Точно така, засилено ще бъде полицейското присъствие тук в района на Народното събрание през целия ден. Изградени са пунктове за проверка. Виждате и в момента екипите на полицията продължават да се събират. От СДВР заявиха, че ще бъдат проверявани съмнителни лица, за да се гарантира сигурността на площада. При необходимост ще се проверяват и обемисти багажи. Няма да се допускат лица, които са в очевидно пияно състояние или такива, които са маскирани с цел да се затрудни тяхното разпознаване. За днес са обявени 2 регламентирани протеста и 1 нерегламентиран, организиран през социалните мрежи. От СДВР призовават хората, които ще дойдат на протеста, да не се подават на провокации. Такава обстановката тук към този час. Виждате засилено полицейско присъствие в района на Народното събрание. Тихомир Игнатов, благодарим ти за тази информация. 122 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас през последното денонощие. Според данните на Единния информационен портал, при направени 5145 PCR теста, от началото на пандемията броят на заразените достигна 17435. Това означава, че около 2,4% от изследваните са с COVID при малко над 4 през последните 2 денонощия. 753 пациенти са в болница, а 60 са в интензивни отделения. Още 177 са се излекували от болестта, а смъртните случаи са се увеличили с 10. Разпространението на коронавирусната ваксина по света ще бъде най-голямото транспортно предизвикателство, смятат от Международната асоциация за въздушен транспорт. Според тях, за доставката на дозите ще бъдат необходими 8000 самолета, сравними с машината Boeing 747. Въпреки че ваксина все още няма, вече се работи по план за разпространението и в глобален мащаб. Броят на жертвите на COVID по света надхвърли 900 000. Най-много са жертвите в Съединените щати, където са и най-много заразените. На второ място по брой инфектирани е Индия. За последното денонощие в страната са регистрирани 90 000 нови случая. На трето място е Бразилия. Нидерландия организира лекции на открито за студентите, а Великобритания ще се фокусира върху тестването. Отвъд океана Доналд Тръмп отвърна на критиките, че е подценил коронавируса и е подвел американците за това колко опасен е той. Аз подкрепям тази страна. Аз се обичам. Не искам хората да се страхуват. Не искам да създавам паника, както вие казахте. И със сигурност няма да вкарам тази страна или светът в тази лудост. Искаме да покажем увереност. Искаме да покажем сила. Сила като нация. Това и направихме. И го направихме много добре. А Комисията по външни работи към Европейския парламент ще проведе извънредна онлайн среща. Ще бъдат изслушани министърът на външните работи на Турция Мевлют Чавушоглу и министърът по европейските въпроси на Гърция Милтиадис Варвициотис. Ескалацията на напрежението в източното Средиземноморие заради сондажите на Турция са причина за заседанието. Поведението на Анкара предизвика безпокойство сред лидерите на 27-те. Отравянето на руския блогър и ярък критик на Кремъл Алексей Навални също е включено в дневния ред на комисията. Небето над Сан-Франциско стана оранжево. Причина за странния му цвят са десетките пожари, които горят в щата Калифорния. Дори през деня се наложи шофьорите да използват фарове. Гъстата оранжева мъгла затрудни движението. Пламъци са обхванали стотици хиляди хектари площ, изпепелени са десетки сгради, хиляди са евакуирани. Тази година сезонът на пожарите в Калифорния започна по-рано и по всичко личи, че ще е много тежък, коментират специалисти.
А има ли опасност и у нас от пожари с оглед продължаващото топло време? Въпрос към Павлета Терзийска. Добро утро отново. Да, тъй като все пак високите за сезона температури, както и продължителното сухо време в голяма част от страната създават условия именно за възникването на бързо разпространяващи се пожари. Но каква е обстановката, какъв е индексът на пожароопасност за днес? Нека да видим сега в прогнозата. До края на седмицата и в началото на следващата ще бъде предимно слънчево, а липсата на дъжд през последните дни и все още високите температури са предпоставка за възникването на пожари. На картата виждаме индекса на пожароопасност за днес. В повечето райони той рискът е голям. Това са местата в жълт цвят, но в следващите 48 часа нараства възможността за бързо разпространяващи се много силни пожари, особено в северна и югоизточна България, където степента на риск в неделя вече е екстремална. И към температурите днес, към 6 часа тази сутрин, бяха от 13 до 21 градуса, а през деня отново ни очаква топло септемврийско време с температури навсякъде над 25 градуса на места и над 30. Ще духа слаб в източна България до умерен вятър от изток-северо-изток. Лятото по морето продължава. Днес там ще е слънчево и с лек вятър. Температурите на въздуха ще са около 26-27 градуса, колкото е и температурата на водата, а вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Добри условия и за планински туризъм, слънце, слаб до умерен северо-източен вятър и температури сте добът в курортите от 22 до 27 градуса. Утре и през почивните дни ще се задържи слънчево, като сутрин само на отделни места в източните райони ще има ниска облачност. През новата седмица над южните райони от страната все пак има и малка вероятност за слаби превалявания, а температурите в идните дни ще са най-често между 27 и 32 градуса. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!